Днес аз, Готю, Стинуей и Терика играхме отново на един нов детран, където трябваше да минаваме през всякакви препятствия и естествено, ако успеем да стигнем до края, печелим! Но като цяло клипа се получи страшно забавен, така че не забравяйте да изгледате клипа до край и да се абонирате. Опитваме да стигнем 100 000 абоната преди началото на лятото и също този клип е тук благодарение на G2A. Ако искате да си купите каквато и да игра на по-ниска цена, може да го направите с линка до описанието, като всяка една игра е на по-ниска цена от Steam, Origin или който и да е друг сайт. Така че пак ще ви напомня, линкът до описанието би трябвало да е първият линк най-отгоре. А сега абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипа. Добре, скапани тъпи, Готю, краката на Готю, нали така? А, да. Кво? Кво? On the feet. Не, не, не. В този разговор, само... Окей. Okay. Само леки. Що е? Нещо против хубавите крака на Готю? Чакайте, сега не гейте. Чай да на един дъх. Не го казваш. Това, това е много важно. Слушаш ли сега? Това не го казваш. Защо? Не бе, много хумо. А, той приятел тук, защо има брата на главата? Да, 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 той има. Чай да направим. Има брата в главата си. Чай да направим. Хора, също може да си, ще ви напомня пак, че може да си купите всякакви игри на ниски цени от G2A, като разбиете линка до описанието, нали Готи? Точно така, този линк направо да, няма никакъв шанс. Да, да, значи може да отидете до описанието, да го гръмнете от натискане и, Готи ще има, да, Готи ще има нови крака с мусака. Аз така ги поддържам млади. Топък е в мусака. Добре, окей, давайте да започваме. Така, значи, днес ще цъкаме детъна, така ли? Майтра, какво е това? Значи, всички хора трябва да дойме тука. Бам, наливайте бокове. Готио. Ела бе. Ела бе. Отлива от... Добре, лоудинг терен. Така. Добре, това изглежда дълго. Това изглежда много дълго. Welcome to the Tetran. Еха. Вижте какво става. What the fuck? Видяхте ли стените? Да. О, не. Едно. О, не. Чакай. Не, имаш някакви неща, с които можеш да бягаш по-бързо, не. Да знаеш. Да, добре, аз не мога да правя нищо. А, искаш ли да дойдеш? Гле, аз пропуснах всичките капани заради вас, капани тъпи. Спи, дрън. Защо е много... Звездата! Кво стана? Черна. Готио? А чай, къде си с мен? Стинуей? Стинуей, къде си? Той избяга. Нима пи, бе! А, чакай! Шегуваш ли се? Няма. Шегуваш ли се? Гледай го тук, как бъде напреде! Ей, изчакай малко! Ау! Аха! Да, дървета. Разбирам! Добре бе, аз не мога да ме спра! Не! Не! Това стана на дърво! Чакай дърво бе! Смаза. Трик! Ей! Искаш ли да стоиш там и да чакаш? А? Ти имаш едни неща в ръцете си! Ей! Имаш едни неща в ръцете си, с които можеш да бягаш по-бързо, да знаеш! А, верно! Абе, тихо бе! Ти добре, че ми каза! Аха! Да. Добре, чакай. Това е прекалено за спидърн. Тази звездичка е за мен, да знаеш. Кво? Кво стана? Кво става? Може ли да излезете? Става тъмно. По-добре да се приберем вкъщи. Ой! Омайга! Кво стана, бе? Каза, че става тъмно. Ама какво стана? Аз ли само съм объркан? Чакай! Кумчо вълчо ни изяде. Добре. What? Аз получих две звезди. Не мога да живея вече. Аз вече съм летяща машина. Тох, кога умря? Пет пъти. Абе, чакай, вие се връщате от начало ли? Да. А, дали? Аааа. Сега ме интересно, защо имам нов от 2. Много добре. Чакай, ти се умря ли? Май да. Ти се умря ли? Той си, но е три пъти падна във вода вече. Тарик, как си? А, искаш ли да минеш? А, чай, вие трябва да взимате звездите? Не, трябва, аз си не взимам. Чай, аз виждам обаче някакво лилово нещо, това стино е ли? Да, това е стино. Това съм фейчка. Чакай, Тарик, стой тука, виж. Значи, ще ти предложа мир, не, мир. Значи, няма те пипам, продължение на някакво... Фак, какво ти дойде? Не, аре. Значи, виж сега, кумчо вълчо го няма вече да ме изде. Кумчо вълчо го няма за да ме изде. Аха. Значи... Взе го тя, виж. Виж, има някаква зелена... Зелена пещера. Ей! Каква е тази сетулка? Някаква сетулката горе, бяга! Това е стилува. Чекпоинта? Това е чекпоинта.
О, чай, живот! Ще да, остане с турко за винаги. Добре, чакай, вижте. Не, чакай, тук пише нещо. Този трап е заключен, защото има по-малко от 10 плеера. Това не е честно! Това не е честно! Добре. Какво прави? Как умря? Не готи, сам си влезна в трапа. What? Как там дама убил? Ей! Не! Магиосник. Какво е то магиосник? Не знам. То пусна фаербол, човек. Буквално се появи и изчезна. Защитувам slowness 10. Аз как да дойда там? Ооо, чакай. Добре, виж, Терек. Влез вътре. Влез вътре. Имам slowness. Да. Ми, влез да го видиш отвътре, какво ще кажеш, а? Кое е най-лошото, което може да стане? Да, какво може да стане толкова? Какво толкова? Ти до луната. Е, дай ми стрелба! Къде отиде? Той ще умре ли? А, вече нямам slowness. Аз умрях вече. Това означава ли? Не, стриваш отзаде! Не, чакай. Избърза! Крас буквана! Нещо, абе! Ей, я не бързай. Виж, готио. Не, я е лас мене, насам, надясно. Ей тука да дойде. Да, точно там. Да, точно. Упай! Не! Защо мене? Краката му изгоряха, човек, ти ще гош. Какво става тук, бе? Ти ще гош ли се? Какво се случва тук? Какви с тия капани? Ау! Ау! Капана! Чакай! Капан за мечка! Какво прави това? Хапе! Ой! Кости! Оле! То те хвана! Оле! Терек, бягай! Той е вътре, само това ще кажа. Еми, това е Георги! Това е Георги! Кости! Георги с брахата! Не! Георги с брахата! You received... Да, Терека май също умря. What the fuck? Виж сега, добре. Слушай. Георги е бе много здрав. Георги ме препра. Искаш ли ти да проши ли? Не, няма Георги повече. Ева напред. Последен. Не. Готя последен? Да. Слушай сега. Това не трябва да цъкаш тук нищо, разбираш, защото аз съм много слаб на пак. Аз там не мога да цъкна нещо, там е до твоя скил. Сега падна на водата, човек, сега ще падна. Значи, виж Готио, имам оферта за тебе. Даваш ми малко мусака. И ще имам мусака. Има звезда. А да, вземи звездата. Ясно. Горе високо. Да. Давай. Има звезда за Shadow Fox-а? А да. О, да донам! Какво? О, не! Не, спаси ма, не искам да му обесят. Слушай, много добре, не. Как се спасиш? Ти ще умреш след една секунда. Оп, това не беше? Избих ви! Да, ти ще победител. Добре, значи, окей. Трябва да има втори опит, нали? Трябва да има втори опит. Добре. О, Steinway! Добре, чакай. Той трябва... Който да правиш, не цъкай това копче. Мисля, че той трябва да избере го. Да. Кво? Добре. Не, хайде! Да. Лявото е, добре. Аха, готов сега ти тествай. Аз нямам... Дишай го, ще се. Казана ви падна на главата и на двамата, майко! Само да кажа, като спалните минавайте от лявото винаги шата. Добре, окей, ама аз... Между другото, аз виждах лента. Вие... Явно не се вижда лентата, която си рънър. Не се вижда лентата, да. Кой има най-много животи? Готио? Не, какво? Слушайте, аз ще живея. Аз може да оживея. Аз се седя тук, спайдър. Чакай, как? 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 Чакай! Жив съм! Чакай! Как? Тук просто трябва да се направи... Значи, Стин, виж. Така и така сме слаби на паркур. Да. Аха. Така? Добре. Така? Чао! Айде, другите двама? Давай! Чао! Не! О! Ти... Готи се спаси! Защо? Успях! Абе, ние имаме 11 минути да го минем. Така. А, да ви? Не можеш да натиснеш нищо тук, нали? Нали? Добре. Така, виж. Той... Не го е... Давай ти! Аз умрях вече. И аз умрях вече. Бейтът е много смарт. Гледай! Оп! Ой! Фадър, какво мога хапа, бе? Това не беше чак толкова болезнен. Не! Как успя? А! Виж, тук има звезда! Чакай, звезда! Кво? Ето, тук имаше звезда. Звездичка. Не е вярно. Не съм видял. Добре. Така. Добре, тук си спомням, че той не можеше да натисне нищо, така че сме добре. И... Ой, намалей за малко да ма спажи! Чакай да ти кажа, внимава това! Звездата!
звездата ме спаси, само защото бях аучен за звездата, за малко да смам. Значи, Стин, как си? Виж, много добре. Чакай. Значи, ще мога ти помогна. Ще мога ти помогна с троленето. Ако натисни бутон сега. Добре. Виж, имам оферта с тебе. Ти ме спасяваш! Аз ти помагам. Комила, не мога повярвам! Не бе, не влизай там, ще умреш! Добре, влизай. А, стана там. Волка идва! Ти трябва. О, не! Не! Ама чакай, не, аз съм назад! Аз ще взема чекпоинт. Той оцеля? Да, аз си бях тръгнал. Чекпоинт! Не влязвам. Умре, какво направихте, бе? Добре. Излетя. Чекпоинт. Да. О, плюс един живот. Той ни дава плюс един живот. Така. Значи, той не може да активира нищо тук, защото си слаб. А къде готио? Той е чак от началото, Стинвей, какво ще кажеш да отидеш да го провериш, а? Той няма какво да направи. Почитам две срещу едно, нали? Разбираш? Ела тук. Хайде, ела тук. Добре. Хайде, ела. Чекай, аз сега не си спомням какво беше това. Не бе, ти добре ли си, бе? Ти добре ли? Така. Или един по един, или двамата, просто някой да го направи. Добре. Сега! Хайде, бе! Смело! Сега! Не, бе! Слушай. Фоксе, да. Слушай, ама сега е много важно. Мечка страх тебе не, нали? Терик. Мечка страх тебе не. Това е много важно, това е много важно. Пуст! Фул... тихо. Имаме 8 минути, просто отивай на там! Буст! Ооо! Буст! Ако ще разпомена да докучнем. Колко съм толкова бавен. А, не. Уши мина. Добре, окей. Айде, летивам, че! Отиваме в космоса. Добре. Фокса е много гаден, обаче. Айде. Не съм гаден, само опитах се да му помогна. Деш ли се? Не, бе. Жукъв е гаден, бе. Не, чакай, добре, приятели сме. Чакай, не, имаме сърца. Не, ще избиеме. Имаме сърца, които губим. Буст. Добре. Айде. Не може. Окей, сега се появи мост. Добре. Виж, ето ще застане и сега ще ви пръдна. Не, бе! Вижте късметли, бе! Аз да не знаех какво е това. А, не! Не! Тук е Георги! Айде, Георги! Той идва! Гошо идва! Гошо идва! Просто бегайте назад, аз съм ръгна наш. Бегай. Гошо? Георги, не те следи, нали? Чакай, аз... Къде избягахте, бе? Назаде, при Гош с очилата не искам. А, умря. Гош умря. Сега трябва внимаваме с траповете. Аз не знаех, че те лантъпват. Така ли? Да. Ето, те са удрали за това. И сега... Георги го няма, можем да направим така. Пам. Можеш ли да натискаш нещо? Не, няма никакъв трап тук. Не, сам съм правил. Добре. Правим така... Гледайте да не паднете. Чухте ли? Имам слоуфал някак си. Много добре. Не падайте! Така не падайте, бе! Не падайте, бе! Тихо, не падай! Тихо, ще падна на главата! Не де, бе! Това си го спомням тука! Чакай, искам за звездичката! Аз ще взема. Да, много си добре. Нали се, че не работи така, аз си спомням къде беше линията. Аз си спомням къде беше линията. Ти взимаш звездичката да имаш линия. Ти не можеш да се спаси. Не, това няма го цъкаш, слушай ма. Да, бъди добър приятел, моля се. Това няма го цъкаш, защото ще умрем двама тук, поне. Избра средното. А ти как, разбираш кое е избрал? Ей, видях го. А, той държи номерата! О! Не, тук има по средата такова. Аха, добре. Фу? А готвил жив ли си? Чай, готвил жив ли? А връщаш ли се? Ето го. Ами идва муж. А, добре. Само не падай. Мисля, че имаме последни един или два живота. Да, трябва да... Виж, трябва да стигнем до тошовците горе. Те са добри приятели. Малко имаме 5 минути. Трябва да тичаме, май. Не, виж. Не, аз не минавам пари. Много добри. Пуст. Не бе, без буст. Ето го, успях! Звезда! Чакай! Ти ще говориш ли се? Току-що ли трипл килна? Какво беше това? Анвил ли падна върху... Моля ви, аз не знаех, че ви сте били толкова алчен. Аз исках да се жертвам за звездата и видях как ми пада на очите. О, не, трябва да внимаваме тука. Внимавай. Давай, скок. Ухапама. На колко сърца си сега? На 4. Добре. Удрите. Да. Като цяло тук да не се удряме. Дори да сме на малко не е добра идея. Така, бам. Слушай, ама сега.
Тук беше средното. Колко? Няма проблеми. Така, ей, просто правим ей, така. И няма този приятел... Вземи се с дата. Значи, това сега, виж, отвътре ще излезне един голям алигатор. Йейт! О! What? А, кво? Какво е това? Минавайте. Нищо не стана. Не, кво? Това е някаква горелка или? А, не! Мисля, че знам кво е. Който е тук, ще го дръпнем в горелката. Вътре да се изпече. Момчета, кой е това пред нас? Не знам. Не знам. Значи, виж, не ми харесва. О, не! Терик Фокс е най-смел. Айде, да, приятел, да. Виж сега, стой. Слушай, слушай. Йейт! Добре, ти ще гуваш ли се? Той чака вас, той вас си е харесал. Не, не, аз имам един живот, аз го усещам в душата си. Не бе! Как оцеля? Буквално успях да нацеля последната точка за да умра. Тук има чекпоинт, тук има чекпоинт. Има чекпоинт. А, не, не бе! Ама тук има смърт. На едно съм, на едно съм. Аз съм на малко. Майко мил! Виж ги, те са още. Аз съм на две сърца. Гледай ги. Точно като си помислиш, че са спряли, той има още. Добре, идвай, чекпоинт. Още едно сърце имаме. Така е, още един живот. Па! Виж са. Мечка страх, тарика, не. Ой, стимуй, това... Гадове, скачва, виждаме. Гадове, такива. Кво? Не! Защо и двамата, бе? Защо? Как ви смутно и двамата. Какво изобщо не убитам? Някаква ръка? Не! Ми трябваше някой, трябваше. Трек, ти поне имаш един допълнителен живот. Сеш ли се? Ауч на звезда. А, не. Аз усещам, че... Така! Живота ми не е хубаво. Аз минах. А, аз съм първо минал напред! Ти слаб! О, скипнах някакво неща. Аз скипнах някакво неща. И сега какво? Какво направихте? Как да мина? Какво направихте там? А! Ако ти в следващия трап и умреш. Не бе! Ой, ти добре ли си бе? Ти нормален ли си бе? Готи, давай. Стимай, слушай сега, аз нямам животи, човек. Трябва да видя какво става напред. Yes, малко умрем. Две минути, да. Минути само! Дай, газ! И... Бус, добре, буст! Окей, давай! Не, магиосник! Буст, аз съм бустам, човек! О, не! Просто ръшна! О, не! Хора, сбрат ви! Скипваме! Добре, стой тук. Между другото, Стимай, искаш да натиснеш миналото, поне да разберем какво е. Внимайте, има хора с брат ви! Да. Има хора с брат ви! Хора с брат ви! Не искам нищо! Си казах, че има хора с брат ви! Имаме 2 минути! Това е целият генг! Аз имаме... 2 минути! Имаме 2 минути! Дай, Фокс, хора с брат ви! Чакат! Вие сте... Давай! Добре, Стивен! Така има хора с брат ви, можеш ли да ме оставиш да мина тук? Не, няма как. Няма шанс. Много далеч. Не бе! Смачкай мен! Виж го! Ти мина! Мина ли? Мина! Да, минай! Има ли... Колко още напред има? Ние пак загубихме! Ние бяхме почти на финала, между другото. Да. Проблемът тук е, че сме много малко хора, пък капаните много убиват. Искам само да ви кажа, че ми доставя изключително удоволствие да го играя като убиец. Така ли? Така ли? Не човешко удоволствие! Много добре! О, не, готиме! Добре, това ай! Винаги е отляво. Винаги е отляво. Той не го избра. Гледай го! Стимуле! Не! Не! Ама гледай го! Искам стимуле, искам стимуле. Добре, окей. Пускай! Ай, сега стой там! И той стой там! Така, не, не, чакай, не се бием! Не се бием! Добри приятели сме! Добри приятели сме, нали? Не ще се опитай да направя нещо. Виж, ние също сме добри приятели. Къде сте му е? Ето там е. Живее! Падна сам! Не, аз го върна. Много гадно! Трябваше да ти го върна за миналата игра. Гледаш как се е засилил изведнъж? Ние да се възползваме. Не знам. Коста тук, момче. Аз освен ще отида и насам. Буст. А, какво беше това? Буст. Надявах се да те бусти да влезеш в дупката. Така. Ходил си в гората наскоро. Взимате ли звездите? Аз да. Аз искам. О. Не! Добре, Стивен вече има 2 живота или 3. Един падна? Да. Не, един аз го бутнах. Буст. Ага, виж, исках да го смачка. Тук има звездичка. Пап, те ги запомниха вече капанте. Чека, убивам ги, убивам ви. Фокс се. Ето. Абе, не се прави така, е така се прави. Ръпчек, аз съм много по-чест. Аз не искам да ви убивам, защото... Къс. Не, това не беше добра идея. Това не беше добра идея.
Стивен, дай назад. Той, що е? Защото ще дойде Вълчо. А Вълчо е лош. Идви, идви, фокс е. Добре. Как успя стигнеш до къща? Ага, мерси. А! Чегуваш ли се? Всички умрахме тук. Аз искам да бъд. Аз, какво? Аз съм тук, е. Как? Как те рик? Какво? Те рика, как успя да фани чекпоинта? А, тук е тоя капар е щупан. Аз знам обаче, че все още имам 5 живота. Абе, няма... Магика! Как се чувстваше? Ами, добре. О, защо всичко ми е зумното? Всичко ми е зумното! А мога да излекувам, чули? Да. Ей там горе, ако дишаш, ако подишаш малко чист въздух. Бутни го, Стиме, бутни го. Не става, пробвай. Гледай го! Стиме, давай, да. Не бе! Не бе! Ти си! Как го пътна вътре? Добре, какво прошиш ми го? Чит. Чакай, чакай. Оп, ето. Бягай. Сега момента. Чакай, да не избягаме. Не трябва да спомна Гошо. Гошо. Така. Гошо е малко нечестен. Е, звездата трябва да вземеш, чуваш ли? Аз ли? Да, аз няма да пускам Гошо, разбираш. Гошо... Не, аз ще я взема, мъж си хул. Не бе, няма Гошо, аз не се шугувам. Няма пускам Гошо. Викна Гошо. Между имаме много малко време. Ръжби. Аре, давай, Гошо идва, бързо. Бегай, Гошо! Бегай, Гошо! Бързо бе! Абе, защо бе? Гошо буквално го бутна. Какво идваш тук да ни гледаш, а? Намирисва. Не бе, ей. Кой това, мога ли го пусна? Бе! Така, тичай! Оп! Тичай! Това звезда за мен, циганин. Да. Аз съм фея! Той умря ли? Кога бе? Той умря ли? Паднах фея на локва, уии! Вижте се, кога си се? Падна в локва. Аха, да, за втори път оцелявам това минута. Чекпоинт, обръснахте. Крипари! Тренуп, аз също имам 4-5 живота. Добре, бегай. А така. Ау, как го грабвам. Е, пусна ме. Поне ми помогна на мене, сеш ли се? Той беше отвлечен. Не бе, чакай. Буст. Не трябваше. Айде, сега ги фаниш, човек. Няма да фаниш топор, гарантирам ти. Ще хвана, ама ще е нещо друго. Тук не го цъкнах. Дай, ма са тук седиш. Не. Буст. Чука. Гледай, чука на Тор, какво прави. Това скара в земята. Да, скапане чук ме удари в земята. Аз на където решил хова? Имаш един проблем обаче. Имаш един много голям. 7 минути. Не, де бяха 7-те минути? Давай, аз гледам само. Оп, добре, много добре се получава. Сега е тука. Па! Аз чакам. Виж колко съм опи. Така, ти не можеш да ми направиш нищо. Дали? Добре. А тука? Не. Аз само плаша, разреш. Ама виж го! Не! Бигу него! Бигу него, бе! Я съм ръдни малко настрани. Не бе! Това не е добра идея! Ти казах аз! Така. Айде да ме убиеш. Знаеш какво? Не, чакай. Сега предпочитам смъртта. Не, чакай. Не тичай. Я пусни тези. Брадварите? Не, брадвали са. Я ме пусни е това, да ме отърваш от мъките, моля. Я да видим. Паяка, брат! Да! Паяка, видяхте ли го? И сега ще ме... те няма как да ме стигнат. Проблемче! Паяците не могат да ме стигнат, аз съм на тавана! Какво направим? Чакай, ще сляза при тях. Аха. Аз дойде... Добре, ето тук. Тук става ли? Бийте ме. Добре. Така е по-добре. Опа, чакай, не идвайте! Чакайте ме. Брадварите. Не. Брадварите са тук, ще чакай малко. Кой е там? Не. Ето тук е Джордж. Тук е Луки. Гугл е Джони. Там Гугл е? Има по-го, да. Къде е Гугл? Оп, няма ги вече. Няма ги.
А каква е тая ябълка тука? Ами да си хапнете малко. Ерика, къде? Виж го как си. Не знам. Виж го как си. Той ме чака. Ето аз не очаквам. Така. Сега кой мога да взривя от това? Кой ме получи животи? ТНТ. А така е динамит. Аз ще дойда насам като добър приятел. И ще остава другия ми добър приятел да умре. Ааа, го е да го цъкна, бе. Много си добър, добре. Чакай. Звезда. Не, бе. Аз тук ще умре. Ай, дай, дай, дай. Никакъв шанс да умреш. Чей, той тук има нещо. Шахта. Той тук има нещо. Бягай! Това ли е края? Това ли е края? Йес, бе! Той кога скочи? Джиди! Йес, бе! Джиди! Йес, бе! Той кога скочи? Добре, аз бях много мил с капаните, защото много често много мил с капаните. Ама стенове, сам аз старах с две ли, три ли, два, три живота някакъв. Аз мисля, че Стинуей беше малко лош и искаше кръв. Да. Като няма мусака, той еде кръв. Да, като няма мус... Готи, аре пак да сготвиш мусака. То пъти на Терика малко мусака. Ама не искате мусака. Без крика, без крика. Мусаката? Без крика е. Ама има някои интересни неща. Добре, хора, абонирайте се лайк, видите Терика за първи път от 1-2 месеца. И идва в клип. Какво правиш, бе? Добре, абонирайте се лайк, видите. Ударете един лайк, Терик. Твоя честа да кажеш колко лайка да има на този клип. 15. Аре, 10. Добре, абонирайте се лайк, видите. И от мен. Чао, чао.